И здравейте хора, аз съм Алекса и днес ще направим един туториал, как си направите ферма, само че да си ограда да го води до PSP. Как ще влезна? Автоматично ще е фермата. Правите 8 блока. Е така, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 блока. Тук трябва да има 1, 2, 3, 4 блока. Опа. Ето тук. Тоест тук, защото това тук трябва да го купаете. Тук правите същата стена. Така заграждате и го правите високо 3 блока. Като направите това, взимате дърт или трава, дърт и слагате навсякъде без тези 4 реда. Опа. Ето така. Така. И сега хора, трябва да направите. Тук съм сторил нещо. Тук правите сега 1-2 блока напред. Опа, не 3 бе. Така, 2 блока. Тук го правите да е високо 1, без тия там 2 блока. Така. Тези 2 блока сега правите така. Така и го издигате 3 блока още. И тук си правите покривче. Някакво. Ама пак, не, по-добре да не направите, защото му провалят всичко. След това взимате стиги пистън, слагате го отгоре и дадете надолу. Така, още един и до края така. След това правите така. Взимате стъкло. Видите къде е стъклото. Взимате стъкло, слагате го ето така. След това тук е така го заграждате. И правите така. Взимате редстоун и редстоун торч. Взимате и правите
Е така, тук го довършвате. След това правите така и само от едната страна. Ето. Така, го правите от едната страна. Слагате един блок кабелстон и още един. И тук слагате редстоун торч. Или пък направо ето така, защо не става? Е така, аз го бърках. Така и така. Redstone torch. И сега слагате една ръчка. Ръчка. Що не работи нещо, бе? Направете, значи, от другата страна. Мете един блок. Един по-надолу. И Redstone Torch. Тук ръчка. И направо вместо е така. Ако не ви се получава, като на мен. Така в столна. Правите. Така. Аз трябваше да взема кабелстоун. Така. И ето тук слагате ръчка. Ето така. И така, хора, като е готово. Е така затворени, трябва да са пистаните. Опа. Взимате една кофа с вода. И ето тук отгоре слагате, само че аз е така ще го щупате да ми е по-лесно. Ето. Топа. Ето так. Ето така, след това. Опа. Го затваряте. Ето така. Сега правите ето така. Взимате мотичка, как се казва. Значи къде е? Diamond Hole. Взимате семена за пшеница. Бегай, бе, паяк. Правите ето така, насаждате тук. Така. После и тук правите така. И насаждате.
Айде, що само стъпвам върху това. И така, аз и трябва да са ви пораснали. А сега да така коста на прах, само че трябва да намеря. Тук беше. Да пораснат. Т.е. да порасне житото. Като и порасне. И отгоре може да е пораснало. Аз го правя на креатив, защото на Survival трябва да събирам материали. И сега седите, цъкате ръчката и водата се стича и ето тук ви е събрано всичко. Светата да... И ще демонстрирам пак, защото не се видя. Само че докато го правя, ще спра клипа на това. Хора, ето аз пак посадих. И сега правите така. Цак. Водата и чакате. Нещата да дойдат. През това време ще направя някакви стълбички. Махате водата. И всичко... Почти всички неща са ви се събрали тук. И хора, това беше всичко от тази ферма, която направихме. Ако видеото ви хареса, оставете един лайк и се абонирайте за още много туториали и клипове.